Предаването е Бизнес Старт. Шин ще предлага модел на веригите си на доставки на световните брандове. Повече по темата сега разговаряме с Георги Георгиев, съосновател и главен изпълнителен директор на Ривела. Здравейте! Здравейте, първо Релева. Релева, прощавайте. Ние една минута си говорихме как да го кажем, че Шин. Ами да, съжалявам за лапсуса. Господин Георгиев, Шин ще предлага модела на веригите си на доставки на световните брандове. Какво означава това? Ами, това означава един много успешен модел, който вече ще може, нали, тези хора ще могат да правят партньорства в други, по други локации, примерно на Европа, Щатите, и да обучават своите партньори и тези партньори да прилагат техния модел. Който е, сега те хора работят с огромно количество данни и, много, и огромно количество хора. Нали? Това е първото нещо. Второто нещо е, че продават доста евтини продукти, защото имат партньорства с фабрики, т.е. те нямат канализиран value chain или, нали, канализиран, т.е. много ясен, много ясен value chain. Аз като искам да произведа някаква дреха, през какви компании ще мина, подписвам с огромно количество нали, такива доставчици на дрехи. И най-важното е, че го правя на малки бачове. Това е, може би, най-голямата иновация тук. Те са в така наречената ultra-fast мода, ако мога така да го нарека, където те произвеждат много малки бачове от дрехи, наблюдават в реално време тези дрехи дали се търсят и съответно разширяват бачовете или преминават към други бачове. Тоест, тук те бутат потребителите, им казват само сега, само това бач, утре ще бъде друг бач. Тоест, ако не си го купите сега, завинаги загубвате възможността да си го купите. И понеже работя с много хора, те могат да предрекат какви дрехи да произведат утре и, нали, тези малки бачове позволяват да са много гъвкави. Как обаче, предлагайки този модел, как обаче ще откликнат световните брандове? Ами тук, нали, аз като си мислях за тях, ги почнах да ги сравнявам с една друга иновация, която даже в бизнес училищата сме учили. Аз включително съм ги учил и това е на Zara и на Inditex, които въведоха така наречената бърза мода. Или са едни от първите, които въвеждат така наречената бърза мода. Само, че там има, нали, подхода към бързата мода. Нали, тук ние вече наричаме много бърза мода или ултра бърза мода. Докато при Inditex те там си имат много ясно дефиниран value chain, т.е. аз с кой работя, защо работя с него, има много ясни правила, кой не имам, защо го не имам, как се държа с този човек. Има много ясни правила за това какво е моето отношение към природната среда, нали, към природата и така нататък. Възобновяеми източници на, нали, на материалите за дрехите и така нататък. Така че, нали, те имат много повече контрол, вероятно по-голямо качество, ясна доставка, но със сигурност не могат да се борят с това нещо, нали, където ти предлагаш на много-много ниска цена. Как обаче светът в момента се намира, т.е. Европа, Щатите, дори в Китай се говори, целият свят говори именно за зелените, за зелените политики, за намаляване на потреблението, как това стои в основата на абсолютно всички зелени идеи, които е. И в един момент се появява този модел на доставки на ултрабърза мода. Което е избухва, да. Как това, например, ще се приеме в Европа и в САЩ, където пък всички политики на компаниите са насочени към това колко устойчиво е тяхното производство? Да. Ами, тук сега това очевидно е, да, не е много ясна работа. Нали? Сега първо, те не растат в Европа, или растат в Европа, но не растат така, както растат, да кажем, в Щатите, кажем, както в Австралия и в, или в Азия. Това е едно. Второто, много труден е този контрол, нали, върху качеството, върху това какво правим с продукта, особено това бъване на тези дрехи, ти какъвто и контрол да имаш и възобновяемост на източниците, ти водиш до едно бързо използване, разкъсване или така просто изхвърляне, защото излязло извън мода. Така че това е един от проблемите. Другия проблем е бързината на доставката и качеството на доставката. Третия проблем е качеството на самото нещо, което ти си купил. Те продават предимно мода, но така има и други, които, примерно,
как се казваха те, тему, които пък продават всичко. Да, те също са в поле зрението в момента. Ами те също са, е така, също използват, нали, подобен модел на, нали, работя с огромно количество хора, т.е. аз мога да предрека бъдещи трендове, текущи трендове, знам какво да пусна и пак работят с, директно с доставчици, нали, там, понеже не са само дрехи, не са само шивачи, подписвам договори с който си искам и онези хора директно ги пращат към съответните купувачи. Сега тук интересното е, че аз не ги бях следял специално тази компания, много за разлика от други китайски компании, много така изкъсо. И се оказва, че, нали, предимно те са популярни дори в България към по-младите хора. Нали, даже към децата. Нали, аз питах дъщеря ми и те каза, че аз съм си пазарувал 10 пъти от тук, аз не знаех. Даже миналата седмица си пазарували. Вчера си бяха пазарували от тема някакви работи, така че аз за това ги следа тях. Аз ще следа и тая компания. Така че, нали, към по-младите отива това нещо, т.е. към децата, нали, по някакъв начин. По какъв начин, т.е. необходимо ли е и колко е необходимо да се правят чести промени в бизнеса, модела и стратегиите на компаниите за онлайн търговия? Ами, аз смятам, че специално стратегията трябва да бъде. Тя трябва да бъде гъвкава, но човек не трябва да я променя много. Нали, самата стратегия, тя е, нали, аз правя еди какво си, там има бранд около това нещо, ти неща се градат дълго време. И така, скачане от стратегия на стратегия не е добре, но със сигурност човек трябва да тества и да използва различни тактики. Нали, примерно, ако. И трябва да изходи, разбира се, от неговия идеален потребител. Нали? Това се учи и по бизнес училищата. Нали? Те са основни неща. Нали? Аз като разбера какъв ми е идеалният потребител, ще знам къде да го таргетирам. Този потребител живее някъде. Примерно, моите деца живеят в TikTok, обаче аз доста по-често ходя в Facebook. TikTok не влизам много често. Така че ако аз съм таргета, сигурно Facebook е добър вариант и по-добре е LinkedIn. Ако са децата ми, нали, те ще бъдат някъде другаде. Така че тези неща, изобщо меренето, премерването, колко е добър един канал, е тия неща куцат много и е хубаво да могат и да се проверяват от време на време. Нали, хората мигрират от един канал в друг канал и така нататък. Ръстът на, т.е. това, което виждаме, че се случва с компании, както с Shein, така и вие споменахте тема това, от производителя директно да стигне до потребителя, как ще пренареди изобщо световната търговия, ако може така да се наречем, електронна търговия, защото така се прескача един огромен сегмент в цялата верига на доставки? Да. Ами, аз мисля, че, нали, това прескачане ние сме го видяли и преди, нали, примерно Амазон, той доста така попрескочи средните слоеве. Предполагам, че е имало много, аз дори не съм се интересувал колко слоеве е имало там, но предполагам, че са били много, понеже те взимат, събират повечето неща в техни складове, след това използват тяхна инфраструктура, имат складове навсякъде и използват тяхна инфраструктура да доставят дадената пратка. Въпросът е, че те имат пълен контрол върху доставката, докато тук ние наблюдаваме едно нещо, където ти подписваш договори, обаче това са огромно количество партньори и нямаш никакъв контрол върху тях. Ти дори да искаш, не можеш да имаш. И, нали, един от проблемите това е, нали, доставили са не това, което трябва да доставят. Даже дъщеря ми каза вчера, нали, смисъл, едно нещо от него една седмица, друго нещо от него един месец и нещо. Даже те са се чудили дали ще дойде. Така че, нали, пренарежда се, въпросът е човек какво иска. Къде е мястото на България на световната e-commerce карта? Еми, мястото на България, говоряки специално за e-commerce, мястото си е на Балканите, като една така добре и сравнително бързо на фона на останалите балкански държави, развиваща се e-commerce екосистема. Какво е в момента развитието на електронната търговия у нас? Ами аз смятам, че като цяло България даже доста интересна страна човек да иновира в нея и да използва, нали, държавата като, нали, първа крачка в това да вкара. Преди малко си говорихме за иновативни продукти, които са базирани на изследвания. Нали, Релева също е такава компания, която аз представлявам, и ние използваме България като, нали, първата крачка да представяме продукта си, да го шлайфаме, да видим какво искат хората и след това се приложи по-натам. Това е много важно, защото това означава, че България е много близка до всички останали държави в Европа, включително Щатите.
и поне това такива резултати получаваме ние. Така че България си е съвсем зряла държава за това нещо, че даже се развива по-бързо от останалите в момента. Какви са в момента тенденциите при нагласите на потребителите, както при по-младите, така и вече на тези на средна възраст? Да, тук този въпрос е интересен и според мен е много малко изследван. Като цяло масово хората, които пазаруват онлайн, това са 18 или тия, които имат легално имат възможност да пазаруват онлайн. И вече стигаме до към 45-50 години. Нали? Хората вече, които са на 60 години, това е малко по-трудничко, според мен. Регулациите в електронна търговия, какво представляват те? Пречка ли си или са възможност у нас? Сега като предприемач, аз смятам, че нали, всяка пречка трябва да разглеждаме като възможност. Аз смятам, че повечето неща, които се въвеждат, включително нали, неща като GDPR и защо там резултатите от GDPR, например, Google през март въведоха така наречения модул за съгласие или платформа за съгласие втора версия, което означава, че в момента всеки един, който отиде в един e-commerce сайт, трябва да даде съгласието си да му се събират кукита. Това са едни частички информация в браузъра, които проследяват потребителя какво е правил на сайта. Въпросът е как използваме тези частички информация, като преди доста се злоупотребяваше. Примерно Google, Facebook и така нататък събират тези данни и след това, като отида на сайта на времето, почва да ми се показват много прецизирана реклама. Аз мога да не искам това да е така. Сега в момента ти мога да кажеш не и това вече няма да се случва. Въпросът е, че няма да се случват и много други неща. Примерно Facebook не може да се събира правилно данните в момента. Google също не може да ги събира правилно, започват да предричат, примерно за хора, които не са дали съгласието си, започват да предричат поведението им на сайта, което все още нова технология не работи много добре. И защото много хора в e-commerce в момента виждат намаление на приходите и причината е точно тая. Нали, света много се разбърка, обърка и трябва малко време да попослегне така прахта. Другото, което съветвам хората в това, нали, точно в този момент, защото той е доста тежък, е да гледат с кой работят. Има компании, които се грижат по всяко време да са добре интегрирани с тия платформи и данните да вървят по правилния начин. Каква ще бъде ролята на изкуственият интелект в онлайн търговията? Тя ролята ще бъде голяма. Тук, като казват изкуствен интелект, вероятно имате преди тия чат-ботовете, нали така? Абсолютно всякакви варианти и технологии, които могат да се... Да, защото си като си говоря с различни хора, се влага различно нещо в изкуствен интелект. 90% от хората вкарват това, което излезе от OpenAI, нали, там чат-GPT, такъв тип изкуствен интелект. Изкуствен интелект се ползва, според мен, от много-много отдавна в e-commerce-а. Така, например, ние въведохме преди 3 години в България възможността да се предрече следващата поръчка на клиента. И дадохме възможност да се изпраща, да кажем, нюслетери, това са информационни или бюлетини, към хората с персонализирано съдържание, включително тези предричания, така че човек да си каже, аз наистина искам да си купя това нещо, а не другото, защото нали, аналога на това нещо е да се изпратят бестселърите, нали, те, които се продават най-много, което не е нищо общо с тебе, нали, като личност и като човек, който некъде в някаква пътека, аз съм си купил нещо преди, сами трябва нещо друго. И така нататък. Нали, такива неща се използват от доста време, но само в момента с тези генеративни технологии, например ChatGPT, те много помагат на маркетинга. Нали, аз ако искам да изпратя един sales email, нали, или да напиша един блог пост, аз просто казвам какво искам да се напише, пише ми го ChatGPT и аз след това само леко го редактирам, а той ми го пише според доста добри практики. Той е видял много, това е огромен модел. Проблема, който виждам аз е, че в момента ние виждаме един такъв бум на, аз го наричам, генеративен изкуствен интелект. Нали? Това е, напиши ми един имейл, той ми го пише според добрите практики и дори според генералните добри практики. Не е за мен. Това, в което и Релева работи като посока, е да даде възможност да се вкара персоната, бранда, тона на гласа на бранда, както и сегмента, към който искаме да отправим тази информация. Например,
много би се различавал един продавачески имейл към хора, които нали, те се намичат World Views или виждания за света. Например, мен ми пука много за природата, или пък ми пука много за моето здраве, или пък нали, се интересувам повече от спорт, нали, нали, такъв по-фитнес натура съм. А ако ти искаш да проведеш едно яке, ти ще говориш на всички тия сегменти по различен начин. Нали. На едното е колко е качествена материята по време на спорт, на друг сегмент, че тя е от възобновяеми източници. Но най-важното е това да става пречупено през гласа и архетипа на бранда. Много ви благодаря за този разговор. Георги Георгиев, съосновател и главен изпълнителен директор на Releva AI.